Здравейте хора, и това е тази игра се целуваме с другия човек до нас. Ние сме един човек до нас. Така, нещо много замотахме системата. Да. Значи лявата ръчичка трябва да е момичето. Да разкараме мишката. Аре, дясната момчето. Оф, спрете се. Ето. Давай. Така, сега ще ви кажа как да се научите да се целувате. Така. Първа стъпка. Поканете момичето. Invite to kiss. Would you like to kiss me? Така. Yes. No. Yes, no. Така. No. Yeah. No. Yeah. No, yeah. No, yes. No, yes. No. No. Нека тя вика е. No. Нека тя каже не. Да видим какво ще се случи. No. No. Защо? Така. Ами... Нека попитам момичето първо. Would you like to kiss me? Но ти си толкова красива за мен. Как да кажа? Да. Не. Виж колко момчета има наоколо. Защо точно мен избра? Но ще кажа да, защото аз те обичам. Да. Той каза да, дами и господа. Така. О, да. Те ще се целунат. Така, стъпка номер 2. Целунете момичето. Така. Ого. О, да, нещо зарежда. Тя си изпусна езика. О, да, момчето напредва. Не им бърка в носа. Не, бе. О, да. Тя сигурно на брадичката. Давайте. А сега ще им извадим езиците от там, където са. И... Нещо като змиорка е просто. Добре, айде. През преди бъркаш носа. Така, ще успеем. Ще успеем. Така, този път трябва да стане. Минути и никакъв напредък. Те пребраха своите езици след дългата им неуспешна целувка. Отдалечавайки се, мигайки скромно, те спряха своята целувка. И да. Хайде. Сега ще ги задържим. Ето така, само пред да видим какво ли ще стане. Добре. Не.
Това ще ти помогне да си вдигне езика. Добре, как имате толкова дълги езици, не мога да разбера. Ето, те се приближават един до друг. Добре, това е някакъв неуспешен опит тук. Да, той си дигне езика. Давай, бе. Нека да ги оставим да преберат твоите езици. Мисля, дъмната яма. И сега. Нека да го направим. Не. Добре. О, да, си пипнал очото. Да, ще ги пипна. Да, пипна го. Нека целунаем себе си. Добре, те целуват себе си, аз се приближават с изплеската езиците, бе. Давай. Това е нереално просто. Добре, нека да ви оставим така за кратко, да видим дали ще се приближат. О, да, те се приближават. То ще целуне очото. О, успешни опити. Не се прибирайте. Така. Ще успеем. Ще успеем. Добре, аз натискам копчето, с което трябва да се вдигне езика, тя го вкара под гущата направо. О, да. Това даже трябва да се снима. Искам, за да стане по-интересен този клип, който го гледа, да направи видеоклип, нали, на тази игра. И ако може да ми го изпрати или на лично съобщение, или като коментар на този видеоклип. Също искам да предизвикам и Богомил Беловски. Искам Боги да изиграеш една игра. Да те видим колко си добър. Нека хората разберат колко добре се лъжи в игрите. И май те ще приключат. Приключвам, дами и господа. Добре. Не трябва ли да приключат? Опа. Thanks for playing. И да, сигурно това е играта. Да, явно приключихме. Спечелихме играта. И да, нека който иска, пак казвам, да направи този клип на тази игра и да ме го прати като коментар на този клип. Да, и който иска може да хареса и да се абонира с мен. Скоро трябва да се качи следващия клип. И да, чао!